паметник. Да, от страни покрай паметника. Значи тук директорът ще купи за кара за разбрас. Дига ли ги? Командир ще купи, кара? Дига ли ще кажи на други, защото... Ние не отначало приши проблема да ни минаваме през паметника, отстрани има един път го обикаляме сега. Ама сега е тук отдолу ще минаваме. Ами аз да гледам, никой не го обикаля. Всеки минава през тук. И сега ако бяхте минали още да беше тук, пак нещо. Тук сега трябва да правим някой ден операция, трябва да падим дома трима, да направим някой. Ще разбута работи, ще правим. И да си правим мръсочи. Няма дир. Те сега ги като минава, няма двама ще минат, двама ще ги домързи няма. А, двама. Кой е бил тук? Директора тук на... Ага. Там не прави проблеми, за нека мяри, за нека Марта си прави, скъпа му да занимава. Има случай на някой път той тук. Новата една фуфла. И този пред паменика. Като види и става... И там хора спрели пред паменика се снимат, те тия мотори в спорта. И ужасни си, че ми мяри. Има, да. Не, защото имат пътека там, нали? Има черен път и така отстрани. Ама е пак, пак да, до паметника си. Виждаш ли ги? Това заведа преди мой човек е тук отдолу. На 25-я км. Хайде, давай! Иначе, какво правиш?